Ajde, ritnije, ostro ude, ritnije, le! Dobre, blizu, blizu! Daj, Mite, zatvori! Mite da ga! Ej, Mite da gata, daj, brzo igraj! Spokojno, brzo igraj! Pečeli! Daj, Matej! Daj, Mark, igraj do kraja. Marto! Ej, казах без да ериташ едно, 100 пъти ти обясних си, Мие, отивай! Марти, Иванов! Иванов! Бързо! Виж къде е противника! Слушай, гледай го! Алекс, порано, Алекс! Марто! Добре, смело сега, момче! Алекс, припрям си пак ти трябват 5 минути, давай! Бързо играй! Дай! Контрол! С глава играй! Спокойно! Абе, Марто, пак ми я губиш от нищото, дай! Матей, смело! Хайде, пак сте мудни! Ей, Марто! Путай! Алекс, по-близо! Пустай, гледай го! Дай! Спокойно! Вратар имаш! Вратар имаш! Ние го би! И назад може, момче! Ей! Марто Иванов, работи бързо е! Смело, давай 3 на 2! Да! Айде да мине, дай реакция! Дай скорост, Алекс! Бутай Матей! Печели! Дай! Играй! Хайде! Добре! Спокойно! Контрол! Не го би! Не без да гледаш! Спокойно, Алекс! Има играй! Отваряй! Играй напред, момче, няма никой! Бутай с дрибал! Примартия! Дай, Мите търсия! Мите, трябва да намериш тая позиция! Отлично, Алекс! Да, Марто! Дай, Мите! Майте, горе! Бъркай втора, дай глава, играй! Вратар имаш! Дълбок! Айде, контрол, Мите, контрол! Дай, Матей! Спокойно, няма дълга! Направи да гай би! Айде! Дай, наклани Алекс! Вратар имаш, спокойно! Дончев, не бързай! Дончев, не бързай, момче! Право душа, не го би! Ади! Не бързайте само с едно, Мите! Дай, Марто! Още! Тръгвай, напутай му е! Дай, Алекс, бутай на скорост! Смело, дай! Да! Дай, Алекс! Браво, момче! Печели Матей! Гледай! Айде, гледай, Дай! Марто, тичаш! Айде! Дончев, стой! Дончев, излез! Браво, Дончев! Весел, дай! Не се бъркай!
Матей там просто трябва да я подадеш. Дончев, браво. Спокойно е. Матей, взимай наше, Матей! Бързо играй, момче! Вите потъче! Вите потей! Добре, висок! Дай висок! Вите! Дъгата на вратаре! Душко, дай! Дончев, висок! Дай висок! Добре, браво, айде! Душе, дай! Алекс, бързо! Алекс, близо! Дай, Алекс! Взимай! Сам! Ех, как бе, Матей! Така! Дай! Марто, бърчай! Вите, дай! Трудно е сега! Добре! Бързо играй, Мартине! Бързо играй! Бързо играй, Душе! Душко! Печели! Браво! Алекс! Втора града да затваряш! Да! Душе, къса! Матей! Алекс, дясно! Марто там! Менко! Идеална! Хайде, Алекс, играй напред! Гледай, Матей, дай му я! Матей, печели! Партия, Менко! Отлична! Браво! Играй, Марто! Имаш и другия Петров! Играй самочувствие! Спокойно! Але не назад, бе, момче! Да! Следвай, Душе! Говори, Душе! Весел! Дай! Добре, Душко! Спокойно, браво, там ще! Дончев! Ей, Дончев! Дай висок! Алекс наклони баланса! Душе! Матей не я губи! Още! Браво, Марто! Браво! Нищо реакция! Душе! Добре да върви! Дай му я, момче! Матей! Не я губи! Бутай, Алекс! Ей, Матей! Концентрация! Бутай! Диагонал! Марто! Влизай, Марто! Диагонал! Бутай, бе, няма го, бе! Отлична! Дай, Марто! Хайде, бе! Дай, добре! Душе! Вите! Матей! Ей, Матей! Си зад гърба на Душко, бързо! Зад гърба на Душко! Горе, играй! Пас! Дай му я! Ей, момче, дай му я да играе! Дай, Матей, без фал! Браво, Матей! Ей, момче, Марто! Дай му я на крак да играе, защото е глава! Бързо! Марти! Сигурно моето! Алекс, говори му! Матей, слез долу! Вие ги гледате! Добре! Дай само! Бърчай, Душе! Мите, закъсняваш! Дай, отивай! Митко, отивай! Душко! Сам, играй самочувствие! Хайде, Мартине! Алекс, излезе навътре към Марто Петров! Души, висиш! Добре, Аяди! Втора! Дай! Отива, Матей! Дай, Матей, скорост! Бутай, Мите! Добре! Бързо играй! Браво, Мите! Айде, Матей, айде, тичай, момче! Дай, Алекс! Сам с удар! Браво! Айде, Матейче, тая трябва да я вкараш! Дай, Митко! Алекс, мая глава! Алекс, глава е моето! Алекс! С глава на Митко ще я вкара! Наша топка! Бързо играй! Тривол! Душе, дай! Дай, Душе! Подай да мога да игра защита! Матей, дай решение на фланга! Вите, стой! Я, Матей, излез високо, Митко! Отиде да играе това! Матей, излез високо, хайде! Марко, Душе, топката! Дай,
Ма ти къде Наше, спи? наше. Марто, наше ли? Само да пиши! Така да. Добре, аут, нищо, дай. Играеш ли, бе? Нищо, давай, играй. Нищо, близо, бъркай. Дай, слушай, дай. Смалек. Добре, наше, взимай, бързо играй. Душко, вътре. Спокойно. Марто на коли. Наматей на главата и да продължава. Продължавай. Дай ми те. Мите, дай, без фал. Взимай бързо, взимай. Хвърли му е. Печели. Матей. Ей, тя не е готова за къде е риташ? Смяна, Матей, ела при мене. Дани, давай. Матей! Ти след малко. Матейче, смяна, ела. Давай, спокойно, давай, играеме. Мите! Ама айде, не ми спи. Дончев наклони ляво, Дончев. Добре, Душе, да не я губим. Айде, Мите, смело и завършай! Сам, Алекс, сам. Марто, отвори му. Завършай го. Добре, путай. Дай му на фланга. С фланга. Дай му, бе. Дани не я губи. Дай! Айде, Дани, въртия! Добре! Марто! Ляво е! Дани! Алекс говори! Мите, не ми излиза от зоната! Спокойно! Дай напред! Чакай сега, пак бързаш! Ето ти го, Дани! Играй в ладея! За къде ми бързаш? Дани! Бързо играй, върнат пас! Дай, близо! Дончев, дърни! Право, добре, няма. Дай, взимай! Бързо играй! Дай му, Дончев! Марто, бързо играй! От линията, бързо! Играй там! Превъртай! Веднага на фланга се до... Да! Дани, дай! Айде, бе, Дани, без фал! Давай, Дани, добър контрол искам, дай! Мите там! Душко там, Дончев, по-високо! Дай! Мите втора! Дай! Митко, отивай! Взимай! Скъсай го! Бъркай! Бъркай, момче! Марто, не отстъпвай, бе! Дончев напред! Отлична! Мите, контрол! Дай на скорост! Дай, айде, защо и двамата на кяка искате? Дай, спирай! Спокойно, вратар! Алекс, се седи! Дай му! Супер! Защо бързаш? Марто, бяга на отваряй! Душко! Върнат пасък! Айде, Душе! Пазия! Дай, Душе! Дай, Марто! Дай! Не я губи! Пусти! Мите! Приценей! Подкрепи го, Мартине! Митко, мисли! Дай му за удар! Алекс, къде е, Дани? Обърнат си към Алекс, момче! Мите, реакция! Браво, Алекс! Душе, да не я губим! Марто, да не я губим, Митак! Гледай! Браво! Дай, завършвай! Хайде, браво, Мите! Отличен пас! Браво, Мите! Ей, Дани! Обърнат си се към Алекс, залагай му е! Дай, отива Алекс! Алекс, отива! Душе, първа! Почва файлата. Марто, в глава е! Марто! В глава е, момче! Браво, Душко! Дай!
Давай. Мите, близо до противника! Мите, дай! Далече стоиш! Да не топа! Марто, помагай! Да не топа! Дял! Добре, излиза. Взимай. Ей, Марто Иванов, помагай! Матела. Марти при мене! Алекс, атакуваме топката, не се пасва от него! Марти! Смена! Душко при мене! Мите, слизай кал! Дай забравяйте сега ще. Оте, високо! Оте, високо, дай! Дай, Гочев! Отивай, момче! Дай, дега! Да не топа! Смело, Алекс, скърти! Добре, Мите, дай, смело! Глава играй, момче! Дани, Дани! Добре! Дани, спокойно! Матей! Я съм го ви! Мите, хал! Бързо! Добре, Дани, да, привърте! Дай, горе, двама сте! Спокойно, служи тялото! Хайде, бе! Топчев, скъси го! Да къде? Дани, елементарна топка, губиш! Алекс, служи тялото! Путай, има време, спокойно! Мите, путай! Не на място, не ми подай! Следва играта! Привъртай, момче! Дай, отивай! Дай, Дани! Хайде, бе! Аре, бе! Малко по-сериозно, момчета! Дай, Гочев! Вратар, Дончев, спокойно, абе, Марто! Айде, прецени, момче! Спокойно, Матей! Спокойно, контрол! Гледай! Гледай, момче! Матей, гледай! Матей! Мисли, не я губи! Бива, ама 100 ситуации! 100 ситуации! Дай ме, бе! Гочев, капи се висок! Стора, Мите, дай Стора! Дай, Дани! Абе, Дани! Не може само с едно, Дани! Касай го, Митко! Митко, бъркай, момче! Чиве, Дани, отиди, помагай! Дай бърто пърне на Алекс, на Марто! Али! По-назад, бе! Гочев, как се високо, бе! Как се високо! Матей, отиди се на фланга, леко! Продължая! Дай! Дай, ма! Бе! Дай, Дани! Дай, Матей! Бе фал! Дай! Абе, Матей! Имаш човек, защо е ли так? Матейче, спокойно, момче! Дай, Гочев, дай! Айде, Гочев! Двама Дани сте! Дани, печели! Дани, гледа, Алекс! Дай! Партия! Смело! Мите! Да, гледай го! Мите, затвори да Гочев би! Дай, бе, Алекс, напред, бе! Дай, бе! Алекс, има, бе! Мите, айде! Дай, Матей, спокойно! Абе, какво правите, бе? Ей, Матей! Айде, намери се! Дай му, бе! Дани, спокойно, дела, капена. Марто, ела на десен. Ай, бъркай! Мартине, не отстъпай! Бъркай! Айде, отивай на топката! Матей, скорост! Путай! Дай! Пак дядо! Стъпи, Мите! Бъркай! Право! Дай, Марто, ще я вземеш! Търпелив, дай! Отивай би го! Дай!
Браво е, браво е! Ника фаулира, той пада сам! Ника фаулира, той пада сам! Тренер! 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 Дай го чак! Дай отивай! Дай Марто! Стой! Дай сега! Без фал! Дай! Дай бърка! Митя контрол! Спокойно! Не бързай! Не бързай, момче! Да! Айде, почва контрол! Бързай! Айде, момче! Дай! Отивай! Фиго! Браво е! Тъча, това тъча е! Ей! Ей! Отивай! Кое е тъча? Тъча! Айде! Почва вътре! Айде! Дай! Привъртия! Вите, привъртия трябва! Вите, привъртия! Да! Дай му асфалт! Дай му асфалт! Дай му! Играй смело сега! Играй смело! Гледай го! Гледай го! Дай му! Дай му, бе! Дай му, бе! Ей, го там! Ей, го там! Ей, откъде му разкарва пръста врата, ей! Тори му едаш! Ела, тук, ела! Смяна, Данчо, отивай! Ела! Ела! Смяна, рефер! Ела, бързо! Що не ме подаш? Питам те, що не ме подаш? Спринт до аутлайна, до уточнението е до мене. Бързо! Бързо, дай спринтирай! Ще чакам аз! Гол, майстор! Дай бързо, момче! Дай бързо! Що не му е подари на празна врата? Елат! Що не му е подаш? Питам те, що не му е подари на празна врата? Гол, майстор, не ми трябва! Лягай 20 случи упори. Гол, майстор, ще ми стане. Спокойно! Упори му, Алекс! Спокойно, Дончев, повия! Хвърля, Дончев! Хвърля! Спокойно, Мартин! Контрол! Сложи! Бързо, Алекс! Що не му е подари на празна врата, да я вкара? Селе го! Браво! Елементарен род! Едно хубаво нещо направи цял матч! Дай, Данчо, скорост! Скорост, гледай! Що не му е даде на празна врата? За къде ти е той гол да го вкара? Дай му на празна врата, защото те я пригръща. Карай долу. То бива, ама! Цялото време на света имаш да ме подадеш. Сто ситуации. Горе, Алекс! Мите, контрол! Мите, бързаме! Мите! Аглове! Бързаме, 100 ситуации изтървате! Аглове! Дай, отивай! Матейка! Матей, гледай мача, момченце! Бива, ама! 1000 ситуации! Гол, майстор! Абе, не бързай, бе, момче, не е готово, бе, не бързай! Привъртия! Карай бързо, карай отдолу. Пас! Гледай! Матей, въртия! Излезе перфектно му се показа. Дарите я, връщаш му на празна врата. Ще не я бъдат, да я вкарва. Бъркай! Не го би! Пас! Пас! Ай, гледам до сигнал, бе, момче! Спечели Данчо! Дай, Данчо, взимай, изчезва. Давай! Гледай! Не бързай! Привъртай! Напред паса! Але не с вратар, бе, на душко, бе, момче! Оставя душе! Ей, Алекс!
С Душко играй! Вите, сам, дай може. Дай скоро! Скоро, Влади! Браво! Емре! Долу си далеч от човека, не! Вите, отлична Душ. Алекс, защо ти е паса на Гого? Защо? Алекс! Паса на Вичко да изчерпва, Виче! Гого гледа, защо е паса на Гого? Някой имаш ли при теб? Айде да ти види, Алекс, отиваме да играеме! Вижте дясно да го виждаш, бързо. Марто Иванов, атакувай! Зад гърба на Матей! Браво, Ники! Супер! Ники! Супер! Дай, Марто! Алекс, следвай го! Дай му шене! Печели! Без фаул! Отивай! Душе, влезе! Алекс, да остане! Браво! Браво! Марти! Матей! Браво, Марти! Пас! Браво! Играй! Го, дай! Еки пас! Браво! Кочев! Острани ме! Това не може да се прави в такива мачове. Не може да се прави това в такива мачове. Никол, качай горе, качай! Виктора на тъча! Май, ела тук широко! Ще лъжа! Айде бе, дай ми да бърка бе! Аре бе, дай, още! Цялото бите, не я губи! Да, не я губи, не на вратар! Спокойно, Гого! Веднага на Алекс! Веднага! Напред играй! Добре! Бързо, Марто! Матей, търсия! Дама! Тръгвай, Алекс! Марто, тръгвай, Вите, гледай го! Вите пак! Дай Вите! Добре, Душев, вратар! Гого, не бързай! Упорина, Душко! Пускай играй, бе! Абе, пускай бягай, бе, момче! Абе, путай бягай, бе! Без фаул! Бъркай! Вите, добре! Браво, Вите! Държа, Вите! Браво, Вите! Да я държим! Привъртай! По-рано бе. Вътре! Матей да я пази! Пазия! Привъртия! Дай ми те! Още, Марто! Марто Иванов! Браво, Мите! Ела, Никола, ела малко. Ади! Това не сериозно да не го правиш, трети път до маза! Бока! Това ли искаш? Вите, ляво към градата. Марко, да мине над стената. Дай! Играй, Матей! Алекс, дай! Браво, Никола! Браво! Само печели нещо сега! Печели! Браво, Матей, това е! Браво! Душко отива, Алекс, остани! Душе, отивай! Алекс! Остани да виждаш! Много браво! Марко, не бързе! Обратен кръце! Идеална! Вите зад! Мали! Марко, не бързе! Никола! Ето ви! С Алекс! Алекс на фланга! Да! Не го би! Аре, Мартине! Гледай се! Аз! Вите, бутай! Гледай го! Да! Бутай! Гледай! Мани! Като я вътре, бе! Ела е тук широко! Ела, Айде, Вите!
Вите, събери! Вите! Ей, Витко! Къде си, момче? Стига си топката! Марко, напред, бе! Криси! Иванов, дай! Стига си топката! Не можеш да поемиш! Смена! Марти Иванов при мене! Матей! Алекс, при мене! Айде сега искам това. Не може да се разбираш, не може. Съзнали го пак. Дай му още Вите, гледай! Айде, Марто! Айде, бе, момче! Дай, Марто! Дай, Дани, не бързай! Пазия! Абе, Дани, печели корнера, момче! Браво, Дани, гледай! Гледай! Сам! Гого, по-напред! Мите! Зоната, Мите! Влади, беше сам! Айде, Матей! Дай, сам! Дани, гледай! Гледай, бе! Абе, защо нас бъде? Къде? Аре, Дани! Дани, никой не е, момче! Ей, Никола, самочувствие! Ти си! Топката е висока, не я поеме! Нищо, Дани, айде, нищо! Дани, спокойно! Дани, по-близо до вратаря! Затвори паса! Мите, да го виждаш! Да, Мите, да го виждаш! Марко, готов да реагираш! Марко! Дай, Марко! Дай! Отива, Матей! Сам! Ах, лошо докосване, бе, как бе, Мите? Събирай! Браво! Гледай! Айде, бе, Дани, айде! Браво, Никола! Браво, Дани, спокойно! Вите, тая си имаш изкаране. Марто накланяй вътре! Марти, срещай! Да се обръща! Горе, напред играй! Ей, Никола! Скъсай! Играйте го, тръгай! Събирай, Никола! Събирай бързо! Ами, Криса, я, бе! Мите! Дясно, Мите! Ей, Никола! Тук имаме право да ритаме от ръка! Никола, влез от вътрешната страна! Дай, Матейче, смело играй! Гледай го, дай ма! Аре, Марто! Марто, добре, потай! Остро на Матей, пострелна на Матей! Печели, бе! Печели! Аре, ляв как! Остро! Да! Марти! Паса, човек ли сте? Дани, спокойно! Абе, Дани, спокойно, момче! Дани, нищо! Дани, спокойно, мойко! Дани, нищо, Дани, спокойно! Мите! Да! Дани, спокойно, мойко, момче! Няма нищо! Ще стане, спокойно! Всичко е наред, спокойно! Дай, заграйте, Данко! Заграйте маната, готов! Дай, Мите, смело! Дай! Иване! Какво те то голям мах? Матей, отиди ти! Дани, къса! Матей, Дани, къса топ! Събирай! Душе, дай! Душе тялото! Браво, Емите, спокойно, Никола, пас! Ние го би! Ние го бете, де! Дай, Марто! Марто, влизай навътре! Бъркай, браво, Душе, спас! Спас, Душе! Смело, Дани! Смело! Матей, печели! Спокойно! Не назад! Да! Бъртия! Браво! Води! Иване! Вляво! Ради зад Криса! Той не му ходи на потници.
Вите, не бързай. Браво! Чакай да се облече на тей. Чакай да се облече. Тренер, то там аз не ти дарах малко повече потенциали. Защо? Вите, не бързай. Е, Берг! Ема, Дани! Е, Берг! Матей, дай! Марто, не бягай назад, ей, Марто! Абе, Марти, не се едно, момче! Казах дрибъл, дай! Дай напред! Дай! Не спирай! Спирай, Вите, би го! Дай, Марто, обижай го, обижай, не се крачи! Напред се, аре, да се Превъртай през микрофона. Пазо, Ради, напред, Ради! Ради! Дай, Марто! Айде, Сам, Мартине! сам, Браво, Марти! Да, стъпил! Дай, Марто, Пазо! Сам, Дари! Ники! Пас напред! Ради! Излича от ръка! Шут от ръка, стигай, Мани! Кой пар? Браво, Али! Напили гол! Пуше! Ляткой! Гого, спокойно! Пас! Пас! Иване, излезе, Гого, Иване! играй! Криси! Скара! Дай да ми изтръгнава наша линия да отиде! Стига с това цяло, бе! Дай! Данчо! Хвърляй бол! Браво, да не изкарва! Добре! Иване, айде смести местата! Мани, чуй! Дай! Отивай! Отивай, пресирай го! Добре колино! Добре колино! Кочев! Ники! Коли го! Браво! Добре! Марто, путай! Виктор, надяваш работи там, бе! Монка! По-бързо! Много бавно мислиш! Много бавно мислиш! Вики, ти сега го приловим! Дай, Вито! Дай, Кочев! Не го би! Не го би! Марти! Монка, от теб тръгва всичко! Много бавно мислиш! А ти чуваш какво ти казваме? Колко време си трябва да обработиш тази топка, бе? Остави му на Марти първа. Айде, Марти, браво! Смело, Марто! Смело! Марто, дай! Не отстъпвай! Дай, Лекс! Браво! Браво! Пак, Марти! Майкато! Кой да я вкара, бе, брат? Абе, хайде, де! Ама Кочев, голяма крачка е моето момче! Данчо! Кочев, ей, Кочев! Топката! Ама природа, поемеш не мога да решите! Отваряй! Натискай! Браво, Никола! Искай, Ади! Ади! Криси, тичай! Иване, трябва на празното е! Браво! Янко Иванов, обратен Браво, крак! супер изнасяне! Браво! Слушай, отиди! Марто Петров! Най-спита! Кочев, малко по-назад! Кочев, ей! Ляво! Смело, Марти! Браво! Айде, ако спите, Айде, гол! айде сега! Браво, Марти! Браво, Вики! Айде, Али!
Спокойно, момчета! Ивана! Георгия! Бързо поточа на Христия! Алекс, спокойно е, моето момче. Дай, Мите, дай подкрепи го! Много сте припряни, елементарни! Мартина, оставя топката, играем, момченце! Данчо, събери зад линията на топката! Дай, Данчо! Браво, Данчо! Бесва, търпелив! Десен крак, шипута! Добре! Ей, Алекс! Ма не може твоя топка без противарез, да! Бързо да зад гърба му, бързо! Мите, без фал! Марти, контрол! Припряни! Без фал, душе! Да не печели! Отваряй! Душко! Взимай! Душко, взимай! Дай му я! Бутай с дрибъл! През линия гледай! Празна зона! Мите още! Още, Мите! Дай му! Тръгвай, бе! Дай му! Дай му, Сето! Дай му! Аре, Данчо! Данчо! Отцъпи леко, Мите! Отцъпи! Душе! Марто, влез към вътре към Дуско! Марто, влез към Дуско, Жерита! Алекс! Колко време ти трябва да Събирай бързо! Данчо, събирай, момче! Пусти я! Данчо! И тръгни! Събирай, момче! Дай ми те! Аре, Данчо, атакуй топката, момче! Скъсай! Браво, Митко! Бутай! Бутай, Марто, с дрибъл! Бутай! Дай му асфалт! Дай му асфалт, леко! Айде, Данчо, отиди! Айде! Отстъпи, Марти! Петров, отстъпи! Давай, Данчо! Давай, момче, без това! Браво, пасия! Браво, браво! Бързо напред! Не бързай! Мите, стой в зона! Стой в зона! Стой в зона! Пърна спаса, хайде! Удобна! Добре, гледай! Гледай, бе, не бързай! Контрол, Мартине! Дай му! Финтирай, бе, Данчо, той те затворил, бе. Търпелив! Търпелив! Пазия! Бързат по Данчо! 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 Ние го би! Смяна, Алекс! Ела при мене! Пускай! Дай! Там! Не откъпвай! Там! Още му дай! Марто, не може да се обърне! Аре, момче! Сам! Спокойно, убия! Ей, Никола! Отваряй! Смяна! Марто Иванов при мене! Ей, има още 2 минути играме! Събирай навътре! Събирай навътре, Кочев! Ей, Кочев! Кочев! Дай, Кочев! Дай, печели! Печели! Напред играй! Добре! Ще наклони Мите! Мите! Митко, по-търпелив! Данчо, Данчо, Данчо! Пас на пас! Данчо!
бавно! Много бавно, а ние губим! Много бавно! Дай сега! Дай ма! Да, стани! Стани, трябваше прямо! Марки, по-рано не го ли усещаш, бе, да ти? Не назад, не назад! Ама не така. Без фаул! Търпелив! Без фаул! Без фаул! Аре, Никола! Дай, Данчо не го би! Пас! Данчо, пас! Дай, Данчо! Гочев, стой! Стой, Гочев! Дай сега! Твори. Аре, смело! Дай му, бе! Дай му е първият път, защо не я даваше? Гого! Шут напред! Да. Направих ти да Смена, кога не напри ме? Нищо, Гоша. Защо не я подаваш на Данчо сам срещу вратаря път? Вместо да я подадеш грешка да потия гол. Защо не я подаваш втори път? Гого, отиди и му кажи на Матей, къде ритна топката, не да ходи да я гони. Дани, айде, Мотиче, айде! Дай, бе, Танчо, дай Гочев! Сам! Дай, айде, дай, бе! Пас! Тикай, бе, не ми спире! Игра на това! Дай, ма! Пас! Пас! Гледай! Гледай, пас! Пите, гледай, напред, гледай! Сам! Огоре, пас! На душка, тръгва, дай ма! Данчо, която на бързо ще те видя по-нататък. Бързо! Дай му я, Душе, дай му я! Играй напред! Играй напред! Тръгвай, Гочев! Отвари му! Има жали! Добре! Добре! Играли! Бute го! Дай! Играй! Дай, Данчо, дай! Дай! Мока! Дежурен Теле. Браво. Какво говорим там? Разнасяш деца. Мама на работа. Да, ти и той. Гоня големия Росичо. Трябва да помагаш. Трябва да помагаш.
Елате насам, бързо ви казах. То да